Аз съм Ани. Аз съм Они. И днес ще правим нещо, което се казва Tin Can Challenge. Консервеното предизвикателство. Консервеното предизвикателство, да. И, значи, имаме 6 консерви и всеки имат номерца на тях от 1 до 6. Значи, в тези 6 консерви има 4, които са гадни, които 2 от тях са кучешка храна. И другите 2 са хубави неща. Също така имаме едно лего. И вътре имаме номерца и имаме напитки, ако случайно вземем да попадем. Така, ще играем камък, ножица, хартия, който е първи. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Давай! Бразе. Не мога, това е гадно. Това е отвратително. Нали? Аз ще повърна. 2. Yes! Това е Това е царевицата. Царевицата, защото е мънинка и... Мони, Ола, е намокри всичко. Не! Супер! Пак е хубаво! Това е като компот. Ето, забравихме лъжици, така че... Трябваше с пръстите. Едно. Точно е. 5. Не! Това кучешката храна ли е? Това е 5. Пише Ласи лифт. Това не е честно. Мраза те боли. Ама аз мислях да че ти се паднаха кучешки. Това защото достоява. Давай! Дъвчи. Много си изтегли. И това е... Няма черните ли? Ако сме взели тези кучешки храни, просто... Не, 2 са. И други гадни неща. Какво е? Хубави са гади, като го гледам. Не. Ей така. Едното е хубаво, другото не е. Това супер е. Мирише хубаво, ама не изглежда много добре. А за мен остава царевица. Добре. И това беше консервеното предизвикателство. Ние ще правим и други видеа, така че посетете страницата на Мони, за да може да ги видите. Чао!